Кажи, тате. Хайде скачи. Нали си зайче? Какво? Аз тати няма да снима. Айде скачи. Скок под скок. Какво правиш, мамо? Скачаш ли? Айде, зайче. Измори ли се вече? Не. Скачи тогава. Няма. Няма ли повече? Няма повече. Тате. Кажи, тате. Защо правиш тия физиономи? Тати няма да те снима. Хайде, скок под скок. Дай, ще махни отделата. Къде? Речи. А защо правиш тия физиономи? Усмихни се. Дай целувка на тати. Не е така, мамо. Тати не те снима. Айде, скок под скок. Кой се е изморил? Джаки? Тя половин час скача, какво искаш? Внимателно. Махни одеялото, че й пречи. Къде е Джаки? Къде е Джаки? Къде се скрива Джаки? Няма я Джаки. Къде е Джаки? Ето я. Ти Джаки ли си? Ти как се казваш? Как се казваш? Кажи как се казваш. Джиджи ли си ти? Да. Я кажи как се казваш. Тут. Как? Как? Как се казваш? И как? Как, Джиджи? как се казваш ти? Не ти.